Уважаеми зрители на телевизия Инфокодал, гост в днешното ни предаване е Радко Влайков, посланник на Република България. Ваше превъзходителство, благодарим ви за времето, което го деляте за зрителите на телевизия Инфокодал. Добре дошли в нашето студио. Чест ни е да ви представим на гражданите на Босилеград. Много ви благодаря. За мен е истинско удоволствие да бъда в студиото на Инфокодал. Мога да ви кажа, че през последните месеци и година един от моите основни източници на информация за това какво се случва в Босилеград е вашата телевизия. Мога да кажа още нещо, че ми беше така много приятно, че по българската телевизия в някои така по-деликатни ситуации, които се случвали в Босилеград, минаваха кадри точно от Инфокодал. Тоест, това, което вие правите, има значение и за хората в Босилеград, и за предоставяне на информация на обществеността в България. Това, което най-много ми харесва, че вие давате гледните точки, възможността да се представят гледните точки на различни страни, дори по един и същ въпрос има различни мнения, което наистина е част от демокрацията. Така че поздравления за вашата дейност и удоволствие ми е да бъда днес за пръв път във вашето студио. На 25 май тази година бе отнето от страна на полицията в Босилеград паметната плоча с имената на жертвите на Босилеградския погром от 1917 година. Познато ли ви е каква е в момента нейната съдба? Позволете ми по този въпрос няколко изречения за предисторията. Както е добре известно, в Босилеград от дълго време се подготвяше отбелязване на 100 годишнината от опожаряването на града и на съседните села. 15 май беше датата, която беше подготвена, и по повод на тази дата искам да напомна, че хората, истинските българи в Босилеград, получиха една изключителна подкрепа от българската държава с присъствието на вице-президента госпожа Илияна Йотова, и тогава в КИЦ Босилеград паметната плоча беше за първ път официално показана. Запознахме се с паметната плоча заедно с вице-президента, с всички български журналисти, местни журналисти, които бяха, и така приветствахме тази идея. Аз няма да влизам в подробности, може би по-натам в разговора ще стане въпрос, че на 15 май единственото място, което беше посетено от вице-президента госпожа Йотова, беше именно КИЦ Босилеград, и то точно за откриване на изложбата и на паметната плоча. Мога да кажа, че идеята, която тогава ни беше споделена и която ние напълно подкрепяхме, беше тази паметна плоча да изчака своето време, когато се получи разрешението на Общинския съвет в Босилеград, да бъде поставена навън, да бъдат спазени всички процедури. Но очевидно, че така, желанието на хората по-бързо тази плоча да намери своето място са надделяли, и не са изчакани всички процедури да минат, в резултат на което, както е известно, паметната плоча се намира в полицията в Владичин хан. Много са деликатните моменти около тази паметна плоча. Те са свързани и преди всичко с това, че има формални основания да се смята, че не е спазен закона по нейното изнасяне, представяне, поставяне. За огромно съжаление, понякога надделяват емоциите. Разбира се, винаги трябва да се правят компромиси от двете страни. Ние смятаме, че задържането толкова време на тази паметна плоча не е в никакъв случай в съответствие с отличните отношения, които съществуват между България и Сърбия, и с декларираното, непрекъснато желание на сръбската страна да се спазват правата на малцинствата. По-скоро и тази плоча, и така други проблеми, които възникват в Босилеград, са свързани не толкова с така позицията на официалната сръбска страна, а по-скоро са резултат на един конфликт на местно ниво, което в никакъв случай не оправдава действията по задържането на плочата. Какво се променя с установената до сега практика да се подпомага българското малцинство в Сърбия в областта на образованието, здравеопазването, българското гражданство?
Преди повече от месец дена трима български лекари тук бяха дошли в хуманитарна мисия и бяха задържани от страна на полицията в Босилеград. Какво ви е отношението по този въпрос? Във вашия въпрос се съдържат няколко така различни елемента и посоки на размисъл и на информация. Аз ще се опитам максимално конкретно и максимално кратко да отговоря на всеки един от тези елементи. Първото нещо, което искам така да подчертая, аз вече го споменах в въпрос, в немалка степен в Босилеград не е достигнала информацията за това, че отношенията между България и Сърбия през последните години са съвършено различни. Десетилетия наред българската държава, югославската още държава, ние сме длъжници на хората, на българите в Босилеград, с това, че българската държава не успяваше да защити правата на българското малцинство, а югославската държава и по-късно сръбската държава водеха една политика на асимилация. Този общ проблем, бих могъл да го кажа, в днешно време се признава от две страни като нещо, което трябва да се преодолее, нещо, което трябва да се спре и хората тук да имат възможността да живеят нормално. Ние сме свидетели на това, че през последните 15-16 години, не случайно споменавам този, фиксирам този период, населението на града намалява с повече от една трета. Босилеград, за огромно съжаление, е една от най-изостаналите общини в Сърбия. Хората са отчаяни, хората нямат поминък, хората са зависими от волята на един или няколко човека. Това е нещо изключително тревожно. Нашите усилия като държава са насочени именно към преодоляване на този проблем. Бих казал, че в това отношение през последните няколко месеца срещаме много голямо разбиране от сръбска страна по отношение на именно на ъглото ние попоставяме за положението, в което се намира населението тук, от което преобладаващата част, разбира се, са наши български сънародници. От такава гледна точка още веднъж казвам, че ние в официална Сърбия през последните месеци срещаме разбиране на най-високо ниво. Може би ще стане въпрос по-нататък за това в нашия разговор. Много очевидно, че този нов климат и нов тип отношение на сръбската страна към българското, към малцинствата като цяло и конкретно към българското национално малцинство, може би не е достигнал до тук, че отношението трябва да бъде съвършено различно. Аз искам да подчертая, което така загатнах и по повод на плочата и по повод на конкретния въпрос за тримата български лекари. Когато имаме създаден някакъв конфликт и когато в този конфликт едната страна разполага с силата, тя търси, както се казва на български, подволателе. Точно търсейки подволателе и най-малко нарушение, което има на закона, се използва и съответно закона се прилага с една, бих казал, несъразмерна сила. Когато възникна на 10 ноември случая с тримата български лекари, тогава, нека си го признаем, не всички процедури бяха спазени. Но и реакцията, която беше, беше несъразмерна. Аз веднага след освобождаването на лекарите, което стана с наша намеса, веднага след това получих инструкции от вице-премиера по правосъдната реформа и министър на външните работи госпожа Екатерина Захарева да поставя веднага въпроса пред сръбската страна и съответно да намеря, да започна разговори за механизма, по който по-нататък да могат да се регламентират редовни прегледи на български лекари тук. От всичко, което направих буквално в следващите 2-3 дни на най-високи нива в Сърбия, мога категорично да заявя, че така случката, която е била на 10 ноември, този инцидент, по никакъв начин не е инспириран от централната сръбска власт, нито пък е бил подкрепен. Но отново се връщам към това, че и това си го говорихме с така хората на високо ниво в Сърбия, че нашите отношения или съдбата на хората в Босилеград не могат да бъдат заложник на един човек или на конфликт на един човек с група хора, които не подкрепят неговата политика. От такава гледна точка искам да призова хората, които ни гледат и хората, които
проявяват гражданска активност, която заслужава и доверие, заслужава и подкрепа. Искам да ги помоля наистина да бъдат изключително прецизни във всяко дейност, което осъществяват, да бъде в рамките на закона. Съгласете се, ние можем на Сърбия по преговорите за членство в Европейския съюз да се установи върховенство на закона, да се спазват закони и така нататък, а в същото време, когато има нарушение на закона, ние да мерим с двоен аршин. Въпреки всичко, мога категорично да заявя, и това беше казано още в първия ден от в неделята, случая стана в петък, в неделя сутринта, в едно голямо интервю, министър Катерина Захариева, коментирайки случая, тя категорично изрази подкрепата на България за дейността на господин Иван Николов и на КИЦ Босилеград. Може би е важно да спомена и това, че случая от 10 ноември някак си събуди, може би, местните представителите на местната власт, които усетиха, че нещо се случва, че хората трябва да бъдат, да бъде намерено решение на техните проблеми, свързани с здравето. И както аз бях информиран, веднъж тук вече се дойдоха представители на Военно-медицинска академия в Белград, което е похвално. Всяко една такава стъпка трябва да бъде, разбира се, адмирирана. Въпросът е в това, дали става въпрос за еднократен акт, който така някак си е провокиран от създавата се конкретна ситуация на 10 ноември, или е вече една целенасочена политика на сръбската държава. В това отношение мога да кажа, че ние тук разчитаме предимно на нещата, които ще направим на централно ниво, тъй като местната власт, ако е желава, може би 16 години да се справи с този проблем, а не един ден след като възникна проблема от 10 ноември. Ние със сръбската страна вече провеждаме разговори между Министерството на здравеопазването на двете страни. Вече има установен контакт да се търси механизма по какъв начин ние бихме могли да подпомогнем здравеопазването в този район. Разбира се, най-добро намерено, без да се изразява каквото и да е съмнение към възможностите на сръбската страна, но наш общ е интереса да се решават тези проблеми. В същото време искам да кажа, че това се съдържаше в началото на вашия въпрос, че по отношение на здравеопазването, на прегледите във Военно-медицинска академия в София, както е добре известно, в всеки четвъртък представител на Генералното консулство в Ниш, един от консулите идва в Босилеград, за да може тук на място да събере заявките на хората, които са за прегледи, по-нататък да се даде пълна информация на децата, които предстои да следват в България, да се откликне на всеки един от проблемите на хората, които го посещават. Аз искам дебело да подчертая тук, че хората в Босилеград трябва да се отнесат с, така бих казал, с много добронамереност и разбиране към тази наша дейност, и като това, съгласете се, създава едни допълнителни така изисквания към нашето генерално консулство, към работата на консулите, всяка седмица да бъдат единия ден в Цариброд, единия ден в Босилеград. Но повярвайте, всичко това се прави с мисъл за нашите сънародници. Ето така са и въпроси и с здравеопазването, и с образованието. Ние можем само да приветстваме всяко едно нещо, което допринася. И отново казвам, търсим начин на централно ниво да се решат тези въпроси. Подобрява ли се положението с превода на учебници за българските паралелки? Колко ни е известно, няма преведен учебници за 7 и 8 клас в основното училище. За 9 клас има само 4 учебника, които са преведени. За 10, 11 и 12 клас учениците в гимназията нямат нито един преведен учебник на български език. Сагата с българските учебници е проблем, който се решава дълги години. И наистина така с общи усилия и на българската страна, и на сръбската страна, и на Националния съвет на българското национално малцинство, все пак имаме едно сериозно движение напред, което е свързано с това, че от една година, както знаете, немалко класове имат вече своите учебници. Въпросът, за да може да бъде решен окончателно, е въпрос на активност на Националния съвет на българското национално малцинство, тъй като във всички разговори, които ние сме имали в завода за учебници,
към Министерството на образованието и с министъра на образованието. От сръбска страна има пълно разбиране за необходимостта този въпрос да бъде решен. Нещо повече, когато министъра на външните работи Екатерина Захарева на 25 юли се срещна с президента Вучич в Белград, мога да кажа, че първите думи, с които президента Вучич се обърна към министър Захарева, бяха: кажете какво можем и какво трябва още да направим за нашето малцинство. Т.е. с това подчертавам, че от сръбска страна имаме пълната готовност, свързана и с учебниците, и с медиите, нещо, което може би и вас ви интересува, за нас е много сериозен въпрос с малцинствените медии, с тяхното допълнително финансиране, официално финансиране от сръбска страна. Така че подчертавам, топката е в нас. Топката е в активността на Националния съвет, в съдействието, което ние може да окажем с преводачи, с притурките, с 30%, които да се изучават към сръбските учебници на български. Този въпрос наистина е много болезнен. Вижте, позволете ми да отделя буквално една минута на един проблем, свързан с учебниците. Учебниците започват вече да се появяват, но децата, които трябва да учат на тях, намаляват. Аз съм просто шокиран от цифрите, които виждам в Босилеград. А сега, след разговора ни при нас, ще отида в основното училище, след това ще се срещна с абитуриенти от гимназията. Знаете ли, на мен ми е мъчно, че сегашните деца, бройката на сегашните деца в 8-ми клас е два пъти по-голяма от бройката в 1-ви клас. Ще направим учебниците. Ще станат хубави, лъскави учебници. Няма кой да учи. Подобен е проблема в Цариброд. В Цариброд бройка деца има, но тези деца започват да се учат, нали, в гимназията на български. Не започват от 1-ви клас или от 5-ти клас. Тук ми се струва, че по този повод имаме два проблема. Един е проблем, който е свързан с обезлюдяването, особено на Босилеград. Цариброд, нещата, слава Богу, са много по-добри. И в това, че хората губят вяра. Най-тежкото нещо за мен в Босилеград от всичките пъти, които идвам тук, е това, че хората губят вяра. Хората не виждат перспективата. Съгласете се, но е трудно в едно интервю като тези аз най-искрено, най-човешки, най-добронамерено да кажа: България стои зад вас. България прави всичко възможно със сръбската страна. Но как да ми повярват на моите думи, когато няма какво да работят? Когато няма зимата, нали, как да се лекуват? Всеки един от тези проблеми е толкова разбираем. Това, което според мен, понеже ме попитате, отделя за българската държава, какво се промени. Може би това, което се промени през последната една година, както аз съм тук, е, че българската държава наистина успяхме с общи усилия да можем да сложим на масата всички проблеми, които съществуват. И да видим кои от тези проблеми зависят от българската държава, кои от тези проблеми зависят от сръбската държава, кои от тези проблеми зависят от местната власт, Националния съвет и така нататък. Уверявам ви, че ние вече имаме пълна представа за това къде са проблемите. Други въпроса е как да се решат тези проблеми, защото и при най-добра така воля от българска и от сръбска страна, ние сме отишли много надолу в лошото и много бавно ще бъде тръгването нагоре. Разбира се, усилията ще бъдат изключително сериозни, но най-ценното нещо е, че имаме в момента разбирането за дълбочината на проблемите. Те наистина са много тежки. Кмета на Босилеград по медиите призовава бежанците от засегнатите с войни арабски държави и иска от правителството на Република Сърбия средства за изграждане на нови жилищни капацитети за техното настаняване в Босилеград. Преди седмица по този повод беше в Босилеград и посланика на САЩ. Какво е вашето мнение по този въпрос, свързан с бежанците? Може би дългата пауза, която право ви говори, какво е моето мнение по въпроса. Проблема с мигрантите е проблем и в България за българската държава, проблем е и в Сърбия за сръбската държава. Но аз не познавам кмет, който така, особено кмет, малцинствен кмет, който да желае, кмет имам предвид на район, който е с преобладаващо население от малцинството, който да желае да изгражда домове, вместо за местните хора, да изгражда за мигранти, които наистина те са в нужда и така нататък. Получават се
проблеми. Те са хора, се решават тези проблеми. Но защо да се настоява тук, където ситуацията е изключително деликатна, в район, който е населен, преобладаващо население малцинството, защо трябва точно тук да дойдат тези мигранти, а не в райони, където има и съответната инфраструктура, могат да се използват стари казарми, могат да се използват много други сгради, не да се строят специално неща. Питате ме какво ми е отношението към медицинския спешния център, който е разкрит за мигрантите. Положително от гледна точка на грижата към мигрантите, но защо такъв подобен център не беше иницииран от общината, да кажем, или ако щете от сръбската държава, за хората в Босилеград, които сега като падне още малко снеговете, като паднат, знаете вече, пътя нагоре става много тежък. Най-близкото място е Кюстендил. Какво да направят родилките? Как младите хора да се задържат в Босилеград, да създадат семейство и тук на място, нали, да живеят нормалния живот? Това е за мен големия въпрос. А на мигрантите, че трябва да се помогне, трябва. Но не трябва капацитета, който е създаден за мигрантския център в Босилеград, подобен между другото има и в Цариброд, то е сметнат от сръбската държава, този капацитет да се запълни и да се обслужва. Защо трябва да се иска повече? Ако се иска повече, искай го за националното малцинство. Искай го като кмет да можеш наистина да развиеш дейности, които да бъдат в полза на тези хора. На малкото вече останали хора. Мен това изключително много ме тревожи. Значи аз си спомням какъв беше Босилеград преди 23-4 години, от когато имам повече информация за Босилеград. Някъде от 97 година. Спомням си какво представляваше Босилеград. С мъка гледам какво е днес. С мъка го гледам. Дайте усилията да насочим за тези хора. Мигрантите, разбира се, те ще получат своята подкрепа. За тях се грижат много международни организации, получават се пари и по линия на Европейския съюз, ето и по линия, както е конкретния случай от Американската агенция за помощ. Мигрантите, те не искат да останат тук. Мигрантите идват да изкарат някакси зимата и ако могат да идат в Германия. Аз самия съм ходил в не един и два мигрантски центъра тук в Сърбия. Разговарял съм с мигранти и много добре знам тяхната позиция. Питам ги какво искате. Искаме по-бързо да идем в Германия. Тоест, това не са хората, нали, на които нали, може да се разчита. Още повече, нали, че тези хора, нали, ако дойдат тук, те идват със своята религия, която е различна от нашата. Идват със своите навици, които са различни. Идват със своето, ако щете, отношение към жените, дори ако щете, което е доста различно от нашите. Нека тези хора да си водят техния живот. Но защо трябва така активно да се канат и да се привличат? Сръбската държава е преценила къде по колко да бъдат. Нека в райони, където има малцинства, да бъде този минимум, който просто да се покаже солидарност и толкова. Нека усилията да бъдат насочени към хората в Босилеград. Няма ли, ако дойде до това в момента, по-голям брой на бежанци в Босилеград да застраши етническата структура и да промени идентитета на населението в общината? Аз не бих могъл да дам категоричен отговор на този въпрос, защото все пак смятам, че така разумът ще наделее. Допускам, че става въпрос и за емоционално изказване или емоционално желание и че ако грижата за местните хора е искрена, то тогава местната власт би могла да изпълни единствено изискванията, които сръбската държава има с досегашните капацитети, а не броя на мигрантите да се увеличава. Дълбоко вярвам, че този брой няма да се увеличи. Тъй като това, което вие ме питате, повече от естествено, че се стигне до една доста сериозна промяна, която и в момента тенденцията, нали, това, което говорим, обезлюдяването на хората, факта, че вече така не всеки се гордее, че е българин, нали, вече създава проблем, а камо ли, ако към този проблем довнесем и другия проблем, за който вие питате. Аз дълбоко вярвам, че това е емоционално изказване и че то няма да бъде реализирано. А от последните ваши и не само ваши изявления се създава впечатление,
че след неколко години на близко сътрудничество с официално София, сега вече се оттегля доверието от кмета и председателя на Националния съвет на българското малцинство Владимир Захариев и от неговата администрация. Дали е точно това? Аз искам да напомня датата 15 май 2017 година, която дата е знакова за българите в Босилеград. На тази дата се навършиха 100 години от пожаряването на града. Тогава на церемонията, която беше в Киц Босилеград в присъствието на вицепрезидента Иляна Йотова, дойдоха потомци на загинали хора. Потомци на загинали хора, които наистина носят паметта от онези събития, които тогава са били на българска територия. Хора, които носят българския дух, българското самосъзнание, и точно на тази дата председателя на Националния съвет не само да не присъства, не говоря за кмета на Босилеград, говоря за председателя на Националния съвет, да не присъства и не само да не присъства, така да изрази негативното си отношение към организацията на посещението и към самото му провеждане. Това за мен е повече от недопустимо. А кмета на Босилеград вече хората ще си решат дали е постъпил правилно или не. Но председателя на Националния съвет на Българското национално малцинство постъпи категорично неправилно. Мога да така да отворя една скоба, говоряки за кмета. Ако хората се чувстват българи, те трябва да преценят за какво става дума. Преди по-малко от 3 месеца българската фирма Калинел се оттегли от Босилеград. На ръба на зимата над 100 семейства останаха без екзистенция. Вие присъствахте на подписването на инвестиционното споразумение между държавната компания Юнко и българската компания Калинел на 26 октомври миналата година във Враня. Как се случи така, че Калинел в Босилеград не може да работи, а във Вранска баня може да работи? Наистина си спомням с тогавашна дата, си спомням с удовлетворение този ден, когато присъствах на подписването на договора в Врани, с много надежда, защото се възстановява нещо, което е действало, нещо, което през годините по една или друга причина се е сринало и започва да се гради. В Босилеград не се гради. И точно тогава беше надеждата, че отново се изгражда. Изгражда се производство, изгражда се перспектива за хората, за тези 100 семейства. А по инвестиционния договор те трябваше да станат 200. Така аз добре познавам инвестиционния договор. Първите месеци на работата ние се интересувахме, разбира се, като посолство с инвеститора, безкрайно почтен, безкрайно честен бизнесмен от Троян. Интересувахме се дали има някакви проблеми да се решават. Човека беше много деликатен, наложи се в една-две ситуации да се намесим, но като цяло той някак си решаваше проблемите, но ги решаваше до едно време. В едно време, в един момент, доколкото поне аз съм запознат с проблема, така, среща такъв тип препятствия, включително и по отношение на работниците, които някои от тях са агитирани да не работят там, че в един момент се принуждава да тръгне. Аз знам, че тук има една и по вашата телевизия съм гледал няколко пресконференции по въпроса различните гледни точки. Това, което Дебе ви казах, поздравявам ви, че давате различните гледни точки. Всеки си направи извода. Аз си направих много ясни изводи, не само гледайки вашите пресконференции, но така, запознавайки с лично от инвеститора, с много от фактите, коментирайки ги с сръбската страна, говоря за официалните сръбски власти, които имат отношение към този въпрос. Наистина, това е един изключително тревожен сигнал, който потвърждава защо се е стигнало през последните 15-16 години до намаляването на населението с една трета на Босилеград. Това не е желание да се гради, а желание да се просто каквото е съществувало да се развива по начин, по който хората да бъдат зависими. Това е големия проблем, че в случая в Босилеград, аз може би накрая, просто ми кажете кога е края, искам да апелирам към хората в Босилеград. Хората просто са държани в един тип зависимост, която, съгласете се,
Десетилетия наред тези хора са били в едно много унизително положение. Да си българин в онези години, от една страна са до 80 някои години се разрешава обучението на български език, от друга страна героизъм са проявявали. Сте проявявали тук хората и в Босилеград, и в Цари Брод, да се запази българщеното. Но натиск е бил чудовищен. Аз съм разговарял с много хора. Мисля, че така съм се пренесъл мислено в онези години от спомените на хората тук. Остава страха. Остава опасението, че ако направиш нещо, нали, ти вече можеш да бъдеш по някакъв начин и репресиран и така нататък. Времената сега са други, но хората някак си продължават да живеят със страх. И това е, което аз се мъча една година да внуша. Една година да внуша. Спрете да се страхувате. Използвайте демокрацията. Използвайте демокрацията. Всяко едно нещо, което не може да решите на местно ниво, а очевидно, че пречките са огромни, нали? Това е повече от разбирам. Но каквото не може да решите на местно ниво, има централни органи, има омбудсман, има българско посолство, има български посланик, има генерално консулство. Вратите са отворени точно да можете принципно, честно, почтено да кажете за какво става дума. Връщайки се към съответния инвеститор, вие го казахте най-добре във вашия въпрос. Човек има прекрасно отношение към Сърбия. Той искаше да почне това производство в Босилеград, защото иска да направи нещо за българите в Босилеград, а не защото иска просто да развива бизнес. И сега, казах, неговият бизнес в момента върви много добре, се развива и се разширява. Жалко, че Вранска баня е толкова далеч от тук, иначе ако беше географски малко по-близо, хората можеха да отидат и да работят там. И по повод на инвестициите, нека да кажа така, четох някъде наскоро, че тук местната власт има намерение за руски инвестиции, за чуждестранни инвестиции. Тук чудесно. Ако е в състояние да направи, да създаде необходимите условия, окей. Но тези инвеститори би трябвало да бъдат наясно и да помнат примера на българската фирма Калинел. Как, нали, се създават трудности, докъде се стига. Искам обаче да кажа нещо друго, много по-важно и отново връщайки се към темата за отношенията между централната власт в Сърбия и българската държава и българското правителство. В края на януари или началото на февруари, тези дни ще стане ясна датата, но от много време работим с Министерството на външните работи на Сърбия за организирането на един голям инвестиционен форум в Ниш, който да бъде посветен изцяло на района на Западните покрайнини, там където живее нашето малцинство, разбира се, и други райони, които могат да представляват интерес. Този форум ще бъде с участието на вице-премиерите на двете страни, госпожа Зорана Михайлович и вице-премиера на България, господин Домислав Дончев. Ако местната власт тук има намерение, нали, да намира инвеститори, нека да се възползват възможностите на този голям инвестиционен форум в присъствието и участието на двамата вице-премиери. Мисля, че тези инвеститори ще получат много повече гаранции за бъдещето на своите инвестиции, ако дойдат. Аз лично приканвам към това. Общия интерес нашия, на българската държава, на сръбската държава, надявам се на хората тук в Босилеград, независимо дали са местна власт или представители и ръководители на Националния съвет, общия интерес нещата да върват към добро, да се работи за поминъка на хората. Нека да го покажем на практика, тъй като досегашните действия са не смущаващи, това е много, много дипломатична дума. И нека да погледнем. Аз така винаги съм бил притеснен от изкуственото разделение, което съществува между Цари Брод и Босилеград. Това изкуствено разделение идва през последните няколко години. То е наистина изкуствено разделение. Няма по-естествено нещо от това хората в Босилеград и в Цари Брод да са заедно. Нека да се види примера, който в момента дава Цари Брод. Цари Брод е един безкрайно активен кмет, който непрекъснато прави нещо, за да идват хора, да идват инвестиции и така нататък. Ето, ако се върнем към българо-сръбските отношения и конкретно Босилеград и Цари Брод и политически диалог, в първите 7-8 месеца, откакто съм дошъл тук в Босилеград, беше вице-премьер и министър на образованието госпожа Кунва и министър Шарчевич, 75 годишната на гимназията. На 19 февруари, с много усилия, и аз съм благодарен и на двете страни, направихме нашествие общо по повод на годишната, поднесохме заедно
Нека години преди това. Благодарен съм. Нали, след това, за първ път след Стамболов, 125 години след Стамболов, български министър-председател, служебният премиер Госин Герджиков беше заедно с първия вице-премиер и министър на вътрешните работи Госин Ивица Дачич бяха в Босилеград. След това дойде 15 май. Онзи 15 май, който аз коментирам в началото на нашето интервю. Онзи 15 май, това е големия водораздел. Понеже ме питахте отдели за доверието. Това е големия водораздел 15 май. Отношението към датата 15 май. Към събитията от преди 100 години. Ето това доказва кой кой е. Това свали окончателно маските. И съответно след 15 май, може би днес съм най-високоставения българин и няколко депутати очаквам на събитието, което ще бъде тази вечер организирано от Сдружението Глас, да бъдем тук. Хората в Босилеград не трябва да носят вина за това, че някой си е свалил маската на 15 май. Не може да дойде вице-президента на страната да покаже изключителната подкрепа и да се стигне до такова нещо. И още нещо. Спомним си посещението на служебния премиер Герджиков и съвместната им изява с първия вице-премиер Ивица Дачич тук пред паметника на Васил Левски. Тогава с много настояване беше прочетена една инициатива, която още в първия момент, тази инициатива за създаване на специален паметник, апел към двете правителства, да се изгради паметник, който всички жертви и така нататък. От първия момент беше ясно, че това е абсолютно неприемливо и нещо, което не може нито сръбската, нито българската страна да погледне на сериозно. Мога просто да информирам вашите зрители, че на 18 септември вице-президента госпожа Илияна Йотова, след като откри училище Христо Ботев в Царибот, заедно с генералния секретар на президента Александър Вучич, син Никола Савакович, се качиха на Нешко върх, най-естественото място за помирение на българи и сърби. Паметника Косница на Нешко върх. Войната, братоубийствената война, наистина тази, самото име говори, братоубийствена война. 1885 година, две години по-късно, заедно българи и сърби събират останалите кости на убитите от двете страни и събират тази костница. Няма по-естествено място за помирение. Три дни след като там бяха вице-президента госпожа Илияна Йотова и господин Никола Савакович, три дни по-късно там бяха вице-премиера господин Валери Симеонов на България и вице-премиера на Сърбия господин Расим Ляич. Венци от едните, венци от другите. Няма по-свято място за дружбата между българи и сърби, за това да показваме колко сме близки. Няма по-свято и по-естествено място. Нека да вървим към, наистина към нещата, които ни обединяват, а не да търсим някакви изкуствени кьорфишеци, нали, от които просто никой няма полза. Аз съм наистина много доволен от разбирането, което ние имаме от сръбска страна по тези въпроси през последната година. Бих могъл много да говоря на тази тема. Добре. Позната ви е трудната икономическа ситуация в Босилеград. Какви мерки ще предприеме България осем този бизнес форум за подкрепа на развитието на бизнеса и стопанството в Босилеградска община? Аз ви казах, че ще се потърсят всякакви възможности да могат тук да влезнат инвеститори, които ще имат гаранции за това, което правят. Тези гаранции, очевидно, фирмата Калинел ги нямаше. Въпреки подписания коректен договор с Министерството на икономиката, една от големите грижи, конкретно за Босилеград, е свързано с това, как като дойдат инвеститорите, да не се блъскат със същите проблеми, които съществуват. Може би трайно време Босилеград да звере, че годината е 2017, че Сърбия е демократична държава с пазарна икономика, а част от пазарната икономика или елемент на пазарната икономика е да се развива частния бизнес. Този частен бизнес е който храни хората. Нека да се създадат предпоставките за това, а не да се смята като малко след 89-та година беше в България, когато започна да навлиза частната собственост и в малки населени места, нали, хората викаха, ма как ще има частна, че ние сме всички заедно тук. Разбирате ли, това са неща, които трябва да се разберат от всички, от едната и от другата страна. Аз отново подчертавам, че не бива в никакъв случай ние да ставаме, и хората особено тук, да стават заложник на конфликти, които са на някакво местно ниво, които конфликти, ако вземем причата на Соломон, нали,
гледайки едната страна е права и другата страна е права, не бива да си с такъв аршин. Най-голямата ни грижа по отношение на инвестициите тук е как да се пренесе онзи климат, за който говорих в двустранните отношения от централно ниво на местно ниво. Крайно време е да се разбере, че България и Сърбия на централно ниво се разбират по начин, който по никакъв начин не кореспондира с това, което става на място с остатъците от миналите десетилетия, за които говорих. Крайно време е това да се разбере. След вашето идване в Белград, често се провежда срещи на високо равнище между представители на двете държави. Обсъжда ли се положението на българското малцинство на тия срещи? Аз одеве споменах в един от въпросите ви. Президент Александър Вучич на среща с министър Захариев. Първото нещо, което е попита, буквално са добре дошла. Какво да направим? Казвайте какво да правим. И ние, разбира се, казваме. Всички тези неща, за които говорим, образование, здравеопазване, медии, учебници, икономика, изостаналост, нали, на общината в икономическо отношение, всички тези проблеми ние ги поставяме. Не може да поставим обаче проблем, когато има недобронамереност. Когато на местно ниво има недобронамереност, ние този проблем няма как да го поставим, въпреки че мога много категорично да заявя, че и на срещите с президента Вучич, на нашия министър, председател Госин Борисов, които бяха включително преди 3 дни в Белград, и на срещите на председателя на Народното събрание, тогавашния председател на Народното събрание, Госин Димитър Главчев, с президента Вучич, на министър Захариева, на вице-президента Иляна Йотова, на всички тези срещи се постави с изключителна острота нашата загриженост от това къде върви Босилеград. И другата ни загриженост, че в резултат на пасивността на Националния съвет на нашето малцинство не се използват всички възможности, които сръбската държава предоставя на националните малцинства. Тази наша тревога, повярвайте, е възприета от ръководителите на Сърбия на най-високо ниво. Това е косвен отговор на въпроса, който ми задава подеве за доверието. Има ли разбиране и желание от страна на официален Белград да се решат натрупаните през десетилетия много проблеми в сферата на образованието, културно-историческото наследство, икономиката, инфраструктурата, медиите, развитието на демокрацията? Аз мисля, че частично отговорих на този въпрос. Вижте, трябва да се повярва. Трябва да се повярва в желанието на сръбската страна да осъществи основния си приоритет, именно членството в Европейския съюз. Защо казвам трябва да се повярва? Трябва да се повярва и от нашите изстрадали сънародници. Защото в хода на тези реформи, които се правят, сръбската страна наистина прилага в официалните документи, в нормативните документи, най-високите критерии по отношение на спазването на човешките права и правата на малцинствата. От такава гледна точка сръбската страна прави всичко каквото трябва. Друг е въпросът, ние имам предвид българите в западните покрайни, как се възползваме от това. Защото едно е ние да направим някаква нещо, което е свързано с български хора, да дойдат от България състави. Това е едната страна на въпроса. Другата страна на въпроса е как да убедим нашите деца в основното училище в Цари Брод, което от 32 години няма паралелка с български език, как да убедим родителите да се пишат децата си в първи клас. Че те ще се учат на език на Европейския съюз. Че кирилицата е един от трите азбуки официално признати в Европейския съюз. Да не използват латиницата, да използват кирилицата. Ето това е големия проблем. Как да убедим хората, че не да се промени? Сърбия се промени, това е безспорно. Аз съм свидетел на добрата воля, декларирана в мое присъствие през последните няколко месеца на всички най-високи нива. Включително последната седмица министър-председателя на Бърнабич беше в сряда и четвъртък в София. В петък и в събота министър-председателя Бойко Борисов беше тук на среща и с нея, и с президента Вучич. Практически 4 дни поред миналата седмица въпросите, за които вие ме питате, бяха дискутирани и с Вучич, и с Бърнабич. След като тези хора непрекъснато подчертават какво отношение имат към България, нали, колко разчитат на
помощта на подкрепата на България за Европейски съюз, включително по време на председателството, разберете, че въпросите, за които говорите, са решени. Те са решени на политическо ниво. Въпросът е вече на нивото долу да бъдат решени. Това е големия проблем. На място. Но без помощ и на място, ако щете, помощ помощ по най-различен начин, предоставен от България, добронамерена помощ на малцинството, тези въпроси няма да се решат. Но хората трябва да повярват. Хората трябва да използват демократичните властове, когато не са доволни от нещо, да го променят. Вице-премиера господин Валери Симеонов на 21 септември в Цариброд говореше за съкращаване на процедурата за придобиване на българско гражданство на 6 месеца. По Силеград хората се оплакват, че Държавната агенция за българите в чужбина вече месеци наред не приема заявления и не издава удостоверение за български произход, а вице-президентката не подписва нови укази за българско гражданство. Значи аз не мога да коментирам достоверността на всичките тези твърдения, които вие поставихте. Действително има поет ангажимент за смяна на нормативната уредба да се съкрати срока на обработка на документите на 6 месеца. Това все още не е законово регламентирано, но предстои. Държавната агенция за българите в чужбина в момента започва да работи по един нов начин, тъй като има сегашното ръководство на агенцията е наследила десетки хиляди молби от цял свят, разбира се, не само от Сърбия, от нашите сънародници в Молдова, в Украина, в Република Македония, в ред други страни. Така че се работи по този въпрос. Няма да се реши за един ден. Но така перспективата е полезна. Аз отново съветвам, тъй като сме на територията на Босилеград, вие бихте могли всеки четвъртък от представителя на Генералното консулство на Ниш, който от консулите дойде, да разговаряте с него по тези въпроси, да получите повече информация, дори за конкретни случаи, когато вече срокове са забавени и така нататък, да поискате чрез него да се направят проверки, да се види защо се бавят нещата и така нататък. Но даването на българско гражданство е така, може би, най-висшата форма на връзка с родината. Но в същото време аз искам да призова хората в Босилеград, особено младите хора, повярвайте, че тук нещата ще се променят към добро. Повярвайте, че в този град има хора, които със сигурност са готови да работят и за българското национално малцинство, и така за доброто бъдеще на хората в Босилеград. Този град излезна от дупта, в която се намира. Той се намира в една ужасяваща дупта. Ще излезе този град. Убеден съм, но затова трябва всички да бъдат така, да имат куража, да имат смелостта. Трябва просто да повярват. Отминали са, така, на няколко пъти стана популярен този израз минусно време. Минусно време са много от нещата, които се случват конкретно в Босилеград и в българското национално малцинство. Отминали са методите на десетилетната асимилационна политика по време на тоталитарните режими. Солидарна е вината на тоталитарните режими и на България и на Сърбия за това положение. Тези времена са минали. Просто трябва вяра и, разбира се, подкрепата на българската и на сръбската държава. От името на телевизия Инфокодал, благодарим ви за участието в нашето предаване. Благодаря ви.